хванеш на дявола. Не е възможно. Това пречи на Божието движение в твоя живот. И ти си вързан, някои са вързани за съборените сериали. В църквата Исус, а там отиват в домовете и първа серия, втора серия вече. Коя серия по телефона? Ти гледа ли филма? Как стана? Какво стана с момчето? Аз бях на църква, не можах да видя. Ами момичето, ами хитанката, ами другите. Брати и сестри, поклонението на Бога е за сърцето. Хвалението на Бога е за сърцето. Времето ти трябва да бъде при Бога. Амен? Ако искаш благословението, това е начинът, по който трябва да се служи на Бога. И някой път благословението го измерят в пари. Колко по-благословено? Брата, който е на първия ред или брата на втория ред, каква кола купи? Ти купи Мерцедес последния модел. А ти какъв? Аз купих... Коя е последния модел? Opel! Opel Vectra, каза. Друг вика, ама... Това не е нищо. Ако знаеш на момчето какъв джип ще му купва следващия месец. Това не се измерва. Няма нещо общо материалното. Кажи какво си купил, какво си дал за Господа. Какво си дал за Господа? Дали си дал? Някой от вас, ако казвам сега да бръкна 500 евро да даде за Господа, ще. Защото не чисти души, ти идваш да ни манипулираш. Ако кажа, ето ти 1000 евро да отидеш и да купиш момчето го веднага, ще ги вземе. Това е духа на скакалец. Не се състезавайте. Кой каква кола, кой каква къща, защото това ви изморява, изтощава и ума, изтощава ви силите, грабва ви от времето за поклонение пред Бога, грабва ви от времето да познавате Бога и се натоварвате повече и повече. Ума, душата, силата. И ми брата как ме купи чипъл и след това какво става? Па инфаркт дойде върху него. След това в болницата. Не става въпрос за вас, братя, става въпрос за мен това нещо. Няма нищо лошо да купиш чип. Бог иска да имаш дори това, но лошото е да не се товариш. Лошото е да не вземеш нещо, което не ти е дадено. Лошото е да не се обременяваш с това, което не ти е дадено. Защото, примерно, ако брата има джип, трябва и аз да имам джип. Ако брата има Мерцедес, трябва и аз да имам Мерцедес. Иначе не съм благословен. Мечто хората от света имат последни такива джипове, където вие не може да ги сънуват. Това значи ли, че те са по-благословени от вас? Не. Благословението, хванете есенцията и благото слово на Бога, който има вас да те освободи. Благото слово на Бога, вътре, който носи спасение и един ден ще се срещне с твоя Създател. Амин. Колко вас разбирате, че Словото на Бога работи тази вечер в теб и за теб? Алелуя. Сега да отидем в изцелението малко. Колко от вас разбирате, че след като сте освободени, имате нужда да бъдете изцелени? Амен? Кое носи изцелението? Помазанието носи изцелението. Какво е това помазание? Яде ли се, пие ли се, какво става с него? Помазанието е Божията способност вътре в тебе да извършиш Божията воля на тази земя. Помазанието е Божията способност вътре в тебе, Божия дух вътре в тебе да извършиш Божията воля тук на